Здравейте, днес ще пробвам напитката Хата. Не знам как се произнася, честно казано. Тази напитка ми е подарък от Sisi Share Warlock. Така, да отворим. Харесва ми дизайнът на напитката. Доста е японски. Да, нека пробваме. Той имаше някакъв специален начин на отваряне. Аз току-що го провалих. Тук има инструкции как се отваря самата напитка. Значи взема се тази капачка и се натиска. Така мисля. Боже, не знам как се отваря. Не се натиска. Jesus. Аз съм напълно объркан как по дяволите се отваря това. Брат! Какво е това нещо? Ето. Отвори се. Не се отвори. Изпъшка. Вече се развърта. Какво? Това като спирт бутилка ли се отваря? Не мога да разбера. Окей. Тая поредица от клипове май не върви. Добре. What the fuck? Това нещо не мога да отворя. What's wrong with you? Come on! Какво означава хата? Да не означава тест за сила. Това е нещо невъзможно, човек. Bro, what is this bullshit? No, не мога да отворя. Има синя тапа, но самата тапа на инструкциите е съвсем различна. И не мога да разбера какво по дяволите, как по дяволите тази тапа работи. Айде камера. Да. Се излагаме тук. Не мога. Ще използваме стар български метод. Наистина не знам тая тапа как се отваря. Буквално се мъча и не мога да... Явно за да отворите тая напитка трябва да гледате YouTube туториал. Значи, явно ето тази капачка се чупи и получавате тази тапичка. Както и да е. Тази тапичка и бете майката. Jesus, what? И това е. И си разгазирате цялата напитка, естествено. What the fuck? Окей. Това е най-опасната напитка, която някога съм пробвал, която сега ще опитаме, между другото. Така че вземем една чашка за тейст тест. Това е много мъничко всъщност. Надявам се да няма алкохол, защото аз не обичам алкохол. Но, на здраве! Да, не е лоша напитката, честно казано. И дори топчето остана тук. Докарвана ягода. Както виждате, това е вкус ягода. Наистина не е лоша напитката. Може би бих я пробвал пак. Не знам колко е струвала, защото беше подарък от Sisi. Затова благодаря ти за почерпката, но... Не знам, като оценка може би бих и дал... поне едно 7-8 от 10, някъде там. 7,5 да кажем. 7,7 или 8 от 10. Все още не съм добре с тия рейтинги, но напитката всъщност е много хубава. И да, това е хата. Пробвайте го. Ще ви хареса. Но това отваряне е много трудно. Дори малко е отдялка в бутилката, но все пак е отворен. Трябваше да гледам YouTube туториал как се отваря. What?
Oh my god. Okay, see ya.